И здравейте, приятели! Аз съм Митко, днес играем Майнкрафт. Първи епизод играем на телефон, защото лаптоп е зет. Така, да видим къде ще ме спалне, това е най-важното. И на 3... Вижте ми скина, бе, брат, това не е ли малко извратено? Добре, сега ще си направим така. Къде бях? Контролер. Аре бе, бате, стига бе. Верно ли? Къде ми беше? Ето, видео. Да, ето така. Я да видиме. Ето така. Ще намалим звука. Я да видим къде. Късметлия! Спалнаме в някакво село. Страхотно. Късметлия съм. Невероятно. Сега... Опа, що се потапяш, бе? Не, ще се бъгна. Добре. Сега първо ще отидем в пекарната. What? Това бъга... това е кладенец. Що няма вода? То е прекалено тъмно и затова не се вижда. Добре. Сега нека да видим. Желязо тъкмо ще си направим много лесно така. Нещо, примерно, може да си направим с това, което се отразва козната на овцете и така по-бързо ще си възстановим легло. Добре, бе, бате, що се потапяш, бе? Я да видим сега. Какво става? Набираме дърво. Естествено, дървото е най-важното, както и инструментите. След това ще си направим мина. Ще събера. Добре, чак ще събереме. Така, сега ще си направя чест. Добре, бе. Нямам ли чест, бе? Ето. Сега имам. Взимаме си 3 дървенца. What the fuck? Добре, взимам кирка. И взимам и меч. Нека да дочупиме това дърво. Горкото. Добре, сега. Давай. Така. Взимаме си честа заедно с нас. Добре, бе, брат. Изхъбих си 2 желязо за тъпата желязна кирка и... Да, тъпата желязна кирка. Помислих, че е меч. Добре, ви, защо се потапяш, ви? Добре, това не мога да го разбера. Това ми е любимата къща. Това ще ми е къщата. Сори, ама... Просто е най-голяма, пък и е най-хубава според мен. Така. Сега ще опечем. Така. Мамка му. За малко. Тук има лава, what the fuck. Няма си правиме мина, ми ще я направиме. What? Човек, ти сериозно ли ми говориш? Човек, как? Тая лава, откъде пробива тая лава, бе? Добре, както и да е. Рискувам си всичко. За някакъв кол, бате. После ми трябва още дърва. Не е честно. Ограбват ме.
Фак. Имаме само 2 кол. Се тавате. И става 3 кол. Добре. Абе, пичове, не мога ли да търгувам с селяните нещо? Това... аз гледай докъде съм ходил, то тук има дърва. Бати тъпия съм, гледайте. Така, няма да видим сега какво ще направим. Така, този епизод ще бъде, като стане вечер, мисля, че ще спра епизода, защото ще стане прекалено дълъг. Давай бе. Абе! Добре, както и да е. Опа! Това се закачи. Така. Сега. Чест. Така. Килк. Това е важно. Един меч. Добре. Две факли. Така. Добре. И съответно 2 стълби. Айде. Готови сме. 12 факли. Дейва селянина. Как? Излетя пред мене. Аз ще обработя клипът. Знаете ли каква ми е идеята? Хоп. Ето. Тука. И ето тука в средата. Какво ще кажете? Къщичката е напълно готова. И това беше, драги зрители. Ще се видим в следващият епизод. До скоро. Чао.